Папис! Така ми дам. Какво ще играеш, бе? Mechanical Showdown. Ай, бе, чего ти даш? Окей, не крашна. Значи ми казваш, че ще трябва да спра Noise Suppression, да пусна, де. Да. Веним на... Конрад! Опа. Брат, веним на стетоиди. Same. Имам нов микрофон. Томи, как беше с момчетата вчера? Ми без те беше тъжно. Ицо Попа там. Ицо Попа 2 пъти ми каза да си скъси косата. Майче ще трябва да си я. Каза ли му тиктока ми? Не, той не го поиска. Той го поиска. Той нямаше TikTok на новия телефон. Той беше дошъл с нов телефон, там да се хвали. Какъв? Забравя го питам. Той ме напита към мен телефон, но аз забравих него. Ама верти нов хардест! Why ти конвертът? О, ще правя TikTok Wave. А, 389 пълен трайхард. Ако мина... Да. Не искам да слушам... Падаща мютно. А чай, аз мютна стрима. Сега ти имаме в Боян 3D. В Боян 3D? Или ти Боян, какво казва? Кликовете не ми се чуват, че съм сигурен. В 5-3D не мога да слагам снимки ли, бе? Контрол-C, контрол-V. Не снимки ми, ами видеа. Там Ще го правя на капка. Ще го правя на капка. Кой е на Петю? Блендер. Кой е на Петю? Петю? Блендер, бе, момче! Какво е блендер? Аха. Защо си слагаш капут? Капут. Хора, не мога да веря, че Кристобатов е изрекал тези думи. Нигър. Имам бутон, дето сега ще бъде капкот. Малетата стиглях, ще кажете това. Някаква разбрали се крал да помни, че не са го застреляли. Не, застреляли да съм вон. Конк, вонк, бок, ток. Петър, се качвам как минавам на Mechanical Showdown, защото трябва да има контент. Big dog. I want big dog. Сейм. Как умрях, бе? Che sami di come vedo da multiple. Петя, ти обича да си размяташ шунката. Да. А обича да се правиш и караш самолет с нея. Да. Томи, какво играеш? Как си надух това? Но получи някакъв гърч. Ще че... Пап, дай питай пак. Какво играеш? Mechanical Showdown. Какво е това? Medium Demon. Това е лесно. Вери ти по-трудно ли? Не. Как така не? Verity Free. Ти си нигър. Брат, майка ти не знам да знаеш, ма като ти поръчиш от Тему, тя идва безплатно у вас. Тя е подарък.
Пали ти каза Ицпопа вчера? Да. Той си купив. Той купував майка ти отова. Той баща ти, Павеле. Иц той баща ти. GG, минах го. Как го минах? Как не умрех на дуало? Не помня нищо. Ну окей. Не, това е. Това е YouTube, бай чао!